Хора, здравейте, но това е малко странно. Тоест, намерих село, това е селото. И това село има само 3 къщи. Това от новия апдейт ли е? Аз играя на 1.21, даже се вижда бета, така ми се появява да го апдейтна. На 21.70.25. И другото не мога да разбера, ама така, това още ли го има? Странно. Аз цъках на стара версия. Ева в стаята на Шрим. Ето ги там. Но вижте, тук претърсих всичко. Ето, една къща, 2 къщи, 3 къщи. Една къща, 2 къщи, 3 къщи там. Сега даже с вас ще гледам. Това да знаете, че това е в бой футбол, това видео. Така че наистина... Така че... това... Добре, това е в... И това в нормалната го имало. Първоначално се очудих, ама... Ето, това е цялото село тук. Проверя малко по-натам, ама иначе... Има бая селения, тут леглата са колко? 1, 2, 3, 4. Ако е тук има ли? Да, има. Горе има. Ето, е 4. Безстранно е, ама... Където е? Аз ще разгледам някъде. Не, ето хора, няма нищо. Какво? Не съм ти майка. И... Хора така. Обаче също бях паднах по едно време в някоя дупка. Ама тя беше малка и ми си махнах колко там 2 сърца. Изгубих. И точно по това време видях няколко блока. Не, колко там, 8 блока. Имаше блок, отдолу пак дупка и блок. И така около няколко 5 реда. И това мен малко ме очуди, защото на брат ми го показах, но защото това или не съм го виждал, или просто нещо от новата версия. Или пък просто до сега това не ми се е случило. Ето го новото, ето и това е ново между другото. С листата. Но аз поне това го видях. 1.20, но това е... Сега ми се апдейтна игра. Просто това село за мен е твърде малко. Не знам. Нещо обаче ми е притеснен. Може и нещо да става. И така. И това е много странно, не знам за вас, но този свят ще пратя сида някое време. Ще ви покажа какъв е сида, за да джойнете, ако искате, ама само моля ви нищо не хаквайте, защото тук не мисля скоро да мърдам, сида ще ви го пратя, но моля ви, ако решите да ме моля ви не ме хаквайте. Защото първо, просто аз тук съм дошъл за забава, моля ви само никой да не ме хаква. Добре, умолявам ви, просто нищо не барайте там. Влезте, разгледайте нещо странно има ли, вижте нещо там, направете и ми пишете в коментарите, аз ще ги гледам, то ще ми се появява по имейл, така че всичко ще видя. Добре хора, и натам, ето натам, на където гледам, там беше това, ама вече не го помня, дето падна в тази дупка. Между това сега ще разгледам навсякъде.
тук не съм ходила, ама... Нещо и да не се го разделили. Това малко се чува. Ето е сега овцата е така. Хора, ето е сега ще ви пратя си да ми кажете, това нормално е. Пак, хора, разгледайте малко по-далече, дали някъде около тази местност има някакво село, защото може някакво да се е разделило. И това може да е едно село, но обаче да е по-далече. Но обаче изселените някакво ги гледам хипербързи. Или така, ето, това за мен е бързичко. Това не е ли бързо? Абе, това... По-скоро краката ни се вижда така, може би. Не знам. Абе хора, вие пишете там, това нормално ли е? Не е ли нормално? Какво е, нещо бъгнало ли е? Не знам. За сега нищо такова странно. Те двете страни, ама нищо, някой да джонва, да джойне. За това не съм го видял, но... Ето обаче... Не знам дали да тръгвам на експедиция. Ще качвам, ето сега това интересно го видях. Майнкрафт фенове, откъде да ви знам. Фенове или някакви там, където разбират, не като мен. Могат да ми кажат. И аз да се образовам малко. Между другото, пишете ми дали сте срещали розова овца. Това го разбрах преди колко 3 часа, че има розова овца и тя е хиперядка. Ако сте виждали, сте големи късметли. Даже ако сте я снимали, трябва да сте още по-големи. Добре. Хора, чао от мен и сега ще ви покажа Сида. Чао. И хора, ето го Сида. Ето World Seed. Ако искате си го запишете, копирайте го, не. Запишете си го и влезте в света и вижте наистина дали е някакъв странен или нещо. Хора, айде чао от мен и се надявам наистина да ми помогнете с нещо. И хора, аре чао от мен.